Продължаваме с нещо много интересно. Преди 2 седмици търговци на скрап блокираха гранични пунктове заради недоволството си от новия закон за управление на отпадъците, според който фирмите за вторични суровини не могат да изкупуват скрап от физически лица. Един от най-големите в бизнеса с отпадъците, Пламен Сталянов Дамбовеца, застана пред камерата ни, за да отговори на въпросите: изнудиха ли търговците на скрап властта, защо заради бизнеса им се променя дори законът и докъде са готови да стигнат. Интервюто е на Полина Ботева. В дома на Пламен Стоянов сме, всъщност мястото, където преди 4 години полицията дойде за да го арестува като част от организираната престъпна група Октопод. 4 години по-късно какво се случва сега? И всъщност може би да започнем оттам. Какво се случи по време на ареста ви? Как влязоха в дома ви? Влязоха в дома ми неочаквано за мен и с взлом, като крадци. Оказа се в последствие, че и влизането, и арестите, и вземането на документи, на компютри, на вещи е незаконно. След 4 години има решение на специализирания съд, че делото е приключило в наша полза и не е събрано нито едно доказателство в подкрепа на тезата на прокуратурата и на следствието за извършването на каквито и да е престъпления. Как семейството ви прие това, което ви се случи? Аз получих обаждане по телефони в рамките на 4 секунди от брат ми, от неговата съпруга, и в рамките на 4 секунди има панически писъци ужасни. Той има 2 малки дъщери, които много малки беха по това време, се гледат това. Моите синове са по-големи. Димитър беше на 21 години, малкият Пламен на 11. Когато излезнах навънка от входа, просто до мен имаше 300 дола фенери отдолу. С маски, камери, микрофони. Брутално, ужас. Брутално. Влезаха вкъщи и започна на показване на вещи и на бижута, за които съм платил надлежно от данъци на тази държава. Вие богат човек ли сте, господин Стоянов? Богат при всички случаи от към проблеми, от към главоболие, защото всеки, който прави инвестиция, носи риск. Колкото по-голяма инвестиция, толкова по-голям е риска. Дали ще дойде печалбата, това вече отделен въпрос. Българската администрация сменява закони в движение, прави ги ненормални и нелогични. Но ето да вземем сега за пример Закон за управление на отпадъците, който също беше променен. Идеята на промяната е да се спрат кражбите на релси, например, на скрепителни елементи от ЖП линиите, които в последните години няколко пъти стигаше до инцидент заради подобни кражби. Не е точно така, защото рециклирането е философия, не е събиране на релси. По тая логика, ако са паднали 3 самолета, нормално е да спреме въздухоплаването, защото са паднали 3 самолета. Има престъпления, има наказания, има полиция, която трябва да регистрира тези престъпления. Това е супер нормално в едно общество да се случват изкривени неща. Когато те се регистрират, когато полицията си е на място, те ще намаляват все повече и повече. В никакъв случай хората от бранша, които се занимават с тази дейност, която е наистина много трудна и трудоемка дейност, не са хора, които се занимават с събирането на релси и на капаци от шахти. Напротив, пробутва се една такава теза в обществото, за да може да се извърши една промяна в закона, която на практика ще фалира бизнеса в голяма степен. Да не изпусна да кажа, че промените бяха предложени от господин Цветанов в 2011 година. Странно министър на вътрешните работи да предлага промени в закона за управление на отпадъците. Бяха направени, за да се за да се монополизира бизнеса и да се отнеме частната собственост от гражданите. Аз ще гледам да съм по-семпъл в обяснението и да не говоря като служител от Министерството на околната среда и водите. Ще кажа само, че ако един български гражданин реши да направи ремонт на своето жилище, апартамент, вила или каквото и да е, и иска да предаде металния скрап, който е генерирал от това почистване и от тези ремонти, от тези промени,
той не може да го върне в специализирана фирма и да получи 5, 6, 7, 8 хиляди лева, а трябва да го занесе на общинска площадка и да го предаде безвъзмездно. Това значи, че ваша собственост ще бъде национализирана от общинските власти по безпрецедентен начин. Аз смятам, че се отиде и по-далече, защото вие ме попитахте за ареста през 2010 година. Това не са само промени в Закона за управление на отпадъците. Имаше много странни промени в НК, в НПК, в Комисията за отнемане на имущество, придобито от престъпна дейност. И те са така хубаво синхронизирани и нагласени, че ако не може с постановка да ти създадат проблем, ако не може да ти създадат проблем, след това, благодарение на тези поправки в НК и в НПК, ти да се превърнеш в вечен обвиняем и в комисията Кушлев, която е гражданска конфискация и прави запори на имуществото с цел бъдеща конфискация, в крайна сметка да можеш да бъдеш ударен по този начин, когато си един икономически субект от български икономически живот, да бъдеш ударен по този начин чрез тези промени. Това са безпрецедентни промени. Бранша затвори границите за един ден с искане законът да се промени. Правителството се съгласи. Смятате ли, че някакси изнудихте властта да се съобрази с вас? Това е висша форма на демокрация, протеста. По отношение на това, докъде е готов да стигне бранша, нагласите са много интересни. Всеко следващо правителство ще го усети на гърба си. Ще бъдат затворени не само границите, но и входовете и изходите на големите градове. И се стигне до големи крайности, защото правителството и политиците отказват да възприемат формата на диалог. Те, когато седнат с нас на масата да дискутираме, те нямат аргументи. Фърлят и папката, става и излиза. Тогава ти остава формата на протест и формата на неподчинение. От друга страна, като член на управителен съвет на Движение Справедливост РПГ, ние ще предприемем такава форма на участие в политическата система, за да можем да защитаваме интересите на всички български граждани. Благодаря ви, господин Стоянов. Аз също ви благодаря.